Coolmist – официален представител за България на американските системи за охлаждане на открити пространства с водна мъгла. Принцип на работа. За охлаждане на атмосферата чрез водна мъгла се използва закон от физиката, при който превръщането на течност в газ понижава температурата на обкръжаващата среда. Помпите и дюзите, които се използват в системите, превръщат водата в мъгла с големината на микрокапката до 3 микрона. Тези микрокапки поглъщат топлинната енергия от атмосферата и се изпаряват. При този процес температурата се понижава с 10 градуса по Целзий и се образува хладен бриз. Системите за охлаждане с водна мъгла са много по-ефективни от конвенционалните системи за охлаждане на открити пространства. Те са с много по-ниска себестойност и енергоемкост, имат лесен монтаж и поддръжка. Важен фактор е психологическият ефект от визуалното въздействие на стелещата се мъгла. Допълнителен ефект на системите е филтрирането на околната среда. При свободно падане, микрокапките от мъглата увличат със себе си всички насекоми от атмосферата. Приложение. Ресторанти и барове на открито, тераси и веранди, басейни, паркове, спортни площадки и стадиони, гаражи, работилници и бензиностанции, оранжерии, гъбарници, обори и пилчарници, запрашени и високотемпературни производства, разпръскване средства за растителна защита, дезинфекция на животновъдни ферми. Предимства: лесен монтаж и демонтаж, удобни за експлоатация, филтрира атмосферата от прах и насекоми, ниска консумация на вода 2 литра на час, ниска консумация на електрическа енергия 50 вата на час, ниска цена на съоръжението, дълготраен живот. Прохладата и комфорта, който създават системите, е предпочитан от ресторанти Хепи, верига пицарии Виктория, Добро, Мания, кафе-театър София, ресторант Капитан Кук, дискотека Естраваганса Варна, ресторант Хепи Слънчев бряг и Русе, кафе Вояж Шумен и други. Coolmist ЕООД осигурява цялостно проектиране и монтаж на системите.